лабиринта на дребнавост, където най-необичайна е новата подправка в кухнята, се лута между подредени грижи и хаотични намерения. Грабвам парче от житейския пъзъл и го поставям на място. Среща на кафе с приятелка, слушане на списък от оплаквания, изказване на непоискани съвети и обещания за нови срещи. Следващо парче от пъзела, връщане вкъщи. Дълга автоматична тирада от втръснали клишета към децата, преброяване на остатъка от ниската заплата и обичайно отчаиващо горчивото настроение. Следващо парче от пъзела, връщане вкъщи. Дълга автоматична тирада от втръснали клишета към децата, преброяване на остатъка от ниската заплата и обичайно отчаиващо горчивото настроение. Закъснение на благоверния парче от същия пъзел, защото пил кафе и бира с приятел, настоятелно молещ за заем, незнайно по каква причина. Вдигам вяла къвга преди вечеря, продължавам да нареждам пъзела. Децата пред своите електронни играчки, а ние с смачкано настроение в прозявки пред телевизора, задрямали и уморени. Отегджено разваляме пъзела, за да почнем да го подреждаме на другия ден отново.